Значи там е колата, която съм подал сигнал. Какво правим по случай? Нищо, колата си свини на улицата. А тази кола на улицата съм маля отишла там. А със сигнала как се развият нещата? Не знам на кой си го подал. Еми при тебе беше, ти му уведоми, че няма книжка лицето. Какво правим сега от тук нататък? Не знам за кой сигнал питаш първото. Ето го в джоба ми, ето заповядай, виж. Какво значи хубаво да е? Да идвам ли към кметството да си взема това? Да. Идвам. Само ще мина да видя колата, кой я гара. Да има черно на бяло. Какво ще ям? Защо? Аз не правя на те фото, аз правя на улицата фото. Ти къв си я да снимам? Ми хубаво.